Това е действително екологична бомба, която ако не се вземат мерките, които взехме, ще причини огромни екологични последствия. Тук се обръщам и към зелените, освен всичко останало, което правят, да наблюдават и такива процеси. Защото приватизацията, освен че е разбойническа, решението, което е дадено при следващите разпродажби, това минало през няколко собственика, доколкото знам, е много интересно. Активите отиват за частниците, а вредният отпадък и утилизацията остава за данъкоплатци. Добре ли? Не е справедливо. И не, само не е справедливо, просто звучи като вид, но е факт. И в момента държавата чрез областния управител плаща тока, водата, охраната, наблюденията, виждате, което правиме, и виждате в какви цепнатини, в какво положение са резервуарите. Но в следващите дни буквално започваме да ги разкарваме из цяла Европа. Вие ще поискате ли разследване, връщане назад, да се види как е станало всичко? Сега няколко пъти съм говорил с главния прокурор, даже преди няколко минути му звъннах да го питам все пак, може ли това, което казвам, да го съгласи с негово знание. Той е направил необходимите проверки с Варненски окръжен прокурор и делата са доста напред в момента. Толкова само по това. Аз съм убеден, че тези, които са причинили този пладнешки грабеж, хайде, то вече свикнахме да са откраднали през годините с тази приватизация милиарди активи на държавата, защото това предприятие е било уникално по своята същност, на Балканите. До него идват директна тръба на Нефтохим от Бургас, за да го не се вози по пътищата такива вредни, всякакви летливи материали. И всичко това е разграбено и унищожено. А пък собствениците имат Мерцедес и Майбах. Така че и ни дават оценка, което ме принуди да дойда и да покажа на хората за следствие на тази разбойническа приватизация колко милиарди е загубила държавата. Но и продължаваме да плащаме. Мисля, че във Варна или в Провадия или в Девня 15 милиона за доста по-стойностни неща биха могли да се похарчат.